Първа дума е шапка. Шапка. Тоест колко срички има? Две. Добре. Сега пеперуда. Пеперуда. Колко срички има? Четири. Добре. Сега топка. Колко срички? Две. Щурец. Щурец. Колко са? Две. Добре. Обич. Обич. Колко срички? Две. А обичам? Обичам. Не, я пробвай пак. Колко са? Три. Добре. А сега думата трън. Тр. Не, я помисли как може да кажеш трън. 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 Дали можеш така да го разделиш? Как ще бъде? Колко гласни има в трън? Една. Тоест, колко срички има? Една. Тоест, как трябва да бъде? Трън. Точно така. Я направи много пъти трън. Трън.